Сменяне на термостат на 413. Първото нещо, което направихме, е да махнем отдолу маркуча на ето този на радиатора, тъй като искаме да източим всички антифриз. Това е най-долната точка на големия кръг. Искаме да сложим изцяло нов антифриз. Така, термостата се намира ето тук. Така. Имате да махнете този маркуч, големия. Ето този малкия, който седи ето тук. И имате една букса, която е за температурния датчик. Само да светнем. Ето тази малка буксичка, която е. Тя седи ето тук. Така. Махаме тези неща. Имате на горивната тръба един болт, който е закачен за термостата. Трябва да го развиете, да дръбните настрани. И сме махнали два кабела. Един е тук под филтъра, другия е за сензора на рела. Сензора за налягане на рела, за да не пречи и да извадим самия сноп седи тук. Така, имаме, както виждаме на новия термостат, имаме три болта. Тук и долу от двата края. Малко трудни за достъпване са, но само да видим дали ще го видим. Ето го единия. Така, ето тук. Не знам дали се вижда. Ето го единия болт и другите два са отдолу. Полека разбутваме тук тръби едно от друго. Развиваме ги и термостата полека ще видим, мисля, че камперката излезеше тук насам. Го вадим и слагаме нови.